Знаеш ли, че събирането на дъждовна вода реално може да ти спести пари още този сезон? В това видео ще ти дам прост пример за това колко можеш да спестиш, ако вместо питейна използваш дъждовна вода. През пролетта и лятото най-големия разход на вода в къщите с дворове е поливането. Особено ако имаш градина, зеленчуци, тревна площ или просто двор за поддръжка, и тогава сметката за вода започва да расте. Нека дадем прост пример. Ако използваш около 200 литра на ден за поливане, това са 200 по 30 дни, което е равно на 6000 литра на месец. Тоест 6 кубика вода само за градината, а за 3 месеца през лятото това са 18 кубика вода. В зависимост от цената на водата в твоя район, това могат да бъдат десетки, а понякога и стотици левове само за поливане. И това е вода, която спокойно може да бъде заменена с дъждовна. Резервоарът за дъждовна вода събира водата от покрива при всеки дъжд. Така вместо да плащаш за питейна вода, използваш безплатен ресурс. И освен икономията, получаваш и удобство, имаш резерв от вода, когато е сухо. В много случаи един резервоар за дъждовна вода се изплаща само за няколко сезона, а след това просто продължаваш да спестяваш всяка година. Събирането на дъждовна вода е една от най-практичните инвестиции за двор и градина. Ако искаш да избереш подходящ резервоар за дъждовна вода спрямо твоето място или нужди, можеш да се свържеш с нас за безплатна консултация. balkanenergy.bg